Днес традиционно се чества Международния ден на Земята. Сдружението Велоеволюция решило да го отбележи по нов и интересен начин. Какъв е той? Сега ще разберем от Елица Делчева. Добро утро, Ели! Добро утро! В Деня на Земята каква по-хубава инициатива от това да оставим автомобилите, да оставим автобусите и да отидем на работа пеша или пък с алтернативен транспорт. Ето, например, Радост Маринова идва към нас. Тя е избрала колелото. Тя е от сдружението Велоеволюция и ще ни разкаже за това какво е да караш велосипед в големият град. Добро утро, Радост! Добро утро. Здравейте! Ти, примерно, сега откъде пристигаш? От Люлин. От Люлин в колко часа тръгна, за да пристигнеш сега при нас? В 7:55. Колко време прави това? Близо час горе-долу пътуваш? Ами не, около 35 минути. 35 минути. Движението е ужасно, светофарите така доста държат, аз си спазвам светлините, така че... Но справям се. А какво е отношението на шофьорите към хората като теб? Те не са много по нашите улици, тръгнали хора с велосипеди. Ами различно е отношението. Някои дават път, някои пазят много. Това вече е отношение, което го забелязваме повечето велосипедисти, но все още се намират шофьори, които ни препречват пътя или пък ни стесняват или не са толерантни просто. Даже някои хора казват, че чисто самоубийство човек да тръгне с велосипед в големия град. Има ли нещо такова? Ами всъщност не. Статистиката, черната статистика по пътищата показва други неща. Пешеходците са най-уязвимите в София. Хората загиват и на кола. Всъщност е отговорност с каквото и превозно средство да се движим, да спазваме правилата на пътя, да сме обозначени, да сме с ярки дрехи, с светлоотразителни елементи. Ти си тръгнала с оранжево. Да, с всякакви светлини, нищо не пречи. Човек който е на колело, не е нужно да бъде изцяло спортен. Аз съм с всекидневното си облекло, дори с ризата, с която ще си стоя в офиса и не ми е проблем да се движа с колело. Всеки ден ли ходиш така на работа? Почти всеки ден, да. Почти всеки ден. Възможно ли е, вие се казвате сдружение Велоеволюция, възможно ли е според вас истинска велоеволюция тук в София, примерно, в България? Възможно е. В съзнанието на хората е възможно. Там първо се случват нещата и наистина е въпрос на желание. Който иска да се движи бързо и се качи на колело, няма да съжалява. Вие какво правите специално за днешния ден на Земята? Имате ли някаква инициатива? Каква е тя? Ами това е едно състезание, което провеждаме вече за трети път. Това е състезание между различните видове превозни средства в града. С колело, с кола, градски транспорт, пеша или всякакви други алтернативни превозни средства на колела. Какво показват от предните 3 години резултатите от това състезание? Резултата, ако трябва да бъда честна, първата година победиха колелетата, втората година колите. Но разбира се, това е състезание в реална градска среда. Всички участници сами си избират маршрута от стартовите точки. Те са обявени на сайта на Сдружение Велоеволюция. Тръгва се от 6:15 от всяка стартова точка. Завършваме тук на езерото Ариана и чакаме да видим кой си е избрал най-добрия маршрут, кой е спазвал правилата и е пристигнал най-бързо. Има ли наистина вече маршрути и някакви за хора, които се движат с велосипеди като теб, някакво улеснение, алей, докъде се стигна в това? Върви се напред вече в това отношение, мога да го заявя така най-отговорно. Първата велоалея, която беше изградена, тя е стара, обновена, наистина е така, но пък вече е доста добра за каране. Това е алеята по булевард Цар Борис III. Една алея със спорно качество е тази по булевард Евлоги Георгиев. Останалите неща в момента се планират. Има създадена нова работна група за велосипедна стратегия. Да, участваме с двама представители дори. И тя е под председателството в момента на главния архитект Петър Диков и се работи наистина усилено. Кога може да очакваме нови велоалеи? Ами, нови велоалеи очакваме още тази година да започнат да се изграждат в район Младост, така както е предвидила Столична община. Оттам нататък идеята на управниците на града е алеите да почнат да се строят първо в кварталите и после да се преминава към строителство и на останалите връзки. За нас е малко спорно. Наистина най-трудно е човек да стигне от квартала си в посока център, но приветстваме наистина усилията в момента на Столична община. Работи се по въпроса. Ами пожелаваме си всички нови алеи наистина за велосипеди да има в столицата. На вас пожелаваме успех в това състезание, а на нашите зрители може да кажем защо пък да не се пробват, ако не са отишли пеша на работа, пък да се върнат пеша в Деня на Земята.